Сега на бега Николай Киров след успеха над Миньор в Перник и отстраняването на тима от турнира за купата на България. Господин Киров, много емоции, все пак мнението ви за матча. Имаш ли футбол? Добро начало на двубоя. Нашия проблем беше, че не можахме да отбележим втори гол по-рано. И мисля, че ако бяхме отбелязали такъв, нямаше да се стигне по никакъв начин до тези ексцеси. Неприятни, особено последни 20-25 доста неприятни минути, в които футбол почти не се играеше. Поради ситуацията, която се случи между феновете на двата отбора, неприятно. Мисля, че вече така 21 век такива неща не трябва да бъдат допускани по никакъв начин. Съжалявам, че говоря извън футболни неща, но явно пропуск в организацията на самия двубой попречи да се играе един добър матч през втората часа. Казахте, че по-рано трябваше да бъде вкара втори гол. Това не се случи, на какво го отдавате? Имахме ситуации? Да, имахме на последно решение. Последно винаги грешно решение, когато трябваше да стреляме, ние подавахме, когато трябваше да се подкомбинираме, пък тогава стреляхме. Последно грешно решение, но особено през последните 30 минути футбол беше много малко, повече нерви и важно беше да излезнем крайни победители и де факто се изпълнахме целта в този кръг. Няколко така кадрови проблеми имахте, отразили се това? Разбира се, виждате, скамейката тотално вече окасява, но имаме здравословни проблеми с Анисе и Вини Трауре, Пирго беше наказан. И доста, затова исках по-рано да се реши двубоя, за да не разчитаме евентуално на смени по време на двубоя. И така не може вече да не погледнем напред. Аз съм и съперника на БВ в следващия кръг. Отбор на ЦСКА 1948. 6 дни до мача, така достатъчно ли са и така какво ще бъде настроението и настройката на отбора за този матч? Действително труден жребий, както в първия, така и във втория кръг на турнира. Срещаме силен отбор, отбор, който е така в челните позиции на нашия шампионат, отбор, който заявява амбиции в турнира за купата на България, но имаме достатъчно време да се подготвим. Надявам се да нямаме повече здравословни проблеми. Някой от контузените да може да се върне или болните да се върне в игра, за да може да окомплектоваме възможно най-добрия състав и да подходим по възможно най-сериозния начин и се надявам да има положителни резултати в следващия двубой. Благодаря.